Аре, брат. Зарко от 37 съм на 22, брат. Вече. Аз от 25 съм на 14. Още ли играш машинки? Не играя всякакви игри, не знам какво прави, натискам Enter, Penter. Колко има? Много карта. Виждам. 18. Аре, кака? Абе, я бягай, бе, няма да играя. Тук 20! има някакъв битре, бе. Чего ти си, бе, брат? Тук има туалетна. Има някакъв дет говори по телефона и всъщност не говори по телефона, а гледа YouTube. Брат, ще ги изгърне всичките. Те ще скъсам на плече. Много. На един на телефона мога да му гледам какво прави в... Докато... Той не говори по телефона, то спейква, че говори по телефона. Чего Няма да ти го си, бе, предвидим. брат? 10. Има един дето фейква, че говори по телефона. Той е в Google, бе, човек. Той... Защо имат 4 кутии цигари в банята, бе? В туалетната, в казиното. 4 кутии. Са забравят ли си? Имам 5. What the hell? Кой имаш? 15. Имам ли дабъл? Защо имам дабъл? Не знам, аз отивам да си купя някоя грозна дрежка и си тръгвам. Къде можех да си купя дрежка? Брат, то да смаскана като вода, бе, брат. Какво да ти кажа? Да, бе. Махам се от тук. Мога да си купя маска. Не, аз искам да ми се вижда. Не през отивам да прозореца. залагам на коне, брат. На коне ще залагаш. И какво да правя, брат? Ти си луд. Но то пак почва след 2 минути. 2 минути трябва да стоя да го чакам ли, бе? Зарко, брат, избери си кон. 3. Три. Да. Аз Залагам мога да си ти кажа, че 10 бона, брат. На трети. аз мога да ти кажа, че съм най-махалняшката циганка. Кой е трети кон? О, той е последен. Еми... О! Лошия тръгна да бяга. Ще го настигнат обаче. 100%. Не, ще го мини. Четвърката ще го мини. Десна. Жал. Аз мога Олеле! само да се... Олеле! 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 Спечелих! Махам се от тука. Няма да играя повече. Човеката не спечели. Да, бе, имам го на клип. Снимах с OBS. Ела. Брат, ари, аз ще си купя някакво по-ефтино. Ари. Аз имах 37, бе, брат. Трябваше да чекат, имах 37, ма не. Блекчик. Аз станах за 2000. Аз пари имам, чипове нямам. Знаеш какво, отивам да ги фърля на машинки. Стига, бе. Какво ма бърка 2000 чипа, за кой ги ползвам? Купи си да пиеш и тук ма пиене. То спък. Че се напия ли? Да. Капа. Да, бе. Ама има някакви ефтини машинки по 25. Ама Е, има така и просто ефтини ще печета. стане. Не мога супер повече, бе, брат. Мале, тая циганка е много адикната. Просто като спечели са клати са такова. Тя абстинира за... за малко машинка. Стига, бе. Ох, кой ти кажа. И отдолу на машинката пише Dead as Hell. Тук някой пи бира, къде си купя за пиене? Някакъв ме изгони, защото нямам вип. Къде си купя за пиене, бе, момо? Има бар някъде, собствената. Здравей. Искам да поръчам... Оле! Зарко, ти ли ти, бе? Един шот водка. Ти ли ти? Виж ми екрана, ти ли ти? Чакай му. И аз ще... Ти си! Не, донто! Ти си! И надолу отиди. Не, да си... Не. Не! Зарко!
Трябва да ми Не, само уно изглеждаше много писичко. елегантно. Брат, Уно то, изглеждаше много елегантно. брат, то искам да Трябва ходя по халат, 50, ти. трябва 300. И 20. Искам да брат, ще ходя по халат, ти отлиза. Не, Не мога да паднеш. Чакай сега. Edit saved outfits. Empty. New outfit 1. аз водка ли ми сипва или вода? Нищо не ми става. Ама че я чакам много време. А тя моята вече са лашка. Хайде, хоп. Искам още един. Не прибирай водката, бе! Дамаунт уиски шот, Ричард уиски шот, Макбет уиски шот. Мисли си как ще дам $350 за уиски шот? Пис Васер. Какво е пис Васер, бе? Бира ли? Брат, има топка сега ще обаче. Зарко! Виж ме, чакай. Къде ти? Оле, олях се с водката по якито. Зарко. Героя ми се напи. Не. ATS трябва да са? Black Pig, ATS. Не, what? Не. Не. Чакай, този костюм, кой беше, бе? Не, да не е едно и също. Black Apulet. Аполен. И ти викам да не е едно и също. I told you I was saving those for the pier. Well, don't say I didn't tell ya. Много над... Виж, качи се нагоре. Върни се. Още. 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 Примерно. Не, бе. Или те са над тях. Това... не, горното. Виж, виж. Това не е ли я? Добре. Хала. Я съм от... Appearance. Че! Искам да ме гледаш, искам да ме гледаш. Зарко, Кия. Зарко. Моля те, момо, Гледай. момо. Ще пия още един шот. Виж, виж. Къде? Аз искам да пия, къде, къде, къде? Ела тук до мене, до мене ела. Айде да пием. Чакай. Искам да видиш какво прави героя ми. Не, то Той се не е. олива. Аз не мога. То пак, ще чакай една Отивам до секунда. другия бармана. Ти какво пиеш? Водка? Аз ще пия уиски. Ако ще черпиш, я ще пия. Не мога ли? Купих си уиски. Дано да напива повече. Бахтисах да пия от тази. Брат, имам бомба в къщата. Ако искаш, ти я... Ари, Ари! Сега, чакай да пия още. Дай да се накъркаме като кучета и да се Аз качваме съм на в мотора. спорт съм, брат. Добре ли я? Брат, ще си купя. Ама не го прибирай той уиски, бе, човек. Дай ми го, дай. Това може да си купиш цяла бутилка. Нямам пари. То пак може да залита нещо, е. Той ти казвам. Ох, О, мой отрънка в чак да плоската. падна. Чак да падна. Challenge complete. Order a drink from the bar. Чай да пия още нещо, да си ходи. Три различни. Не мога. Аз ще пия Макбет уиски шот. Всичко ми се 350 долара. горда, момо! Какво? Всичко ми е забавено и залитано, човек. Чакай, сега отивам да караме. Ари! Чакай, пия последно. Чакай, я ще пия. Брат, 350 струва той. Макбет. Цак. Тръгвам. Дай ми да пия. Тръгвам, Ами аз Зарко. спрямо един макбет. Добре. Стой.
Ама таз много ми е забавена. О, много ми е лошо, брат. Много ми е лошо, О, да, брат. много ми е лошо. Много ми се висят, брат. О, повръща. О, припаднах. Припаднах. Братле, събудих се на улицата. Знаеш къде съм, чакай. Ям више краеш. Ти знаеш къде съм? И съм пухала. Ой, аз припаднах! Аз просто припаднах. Даже не успях да изляза от казино. Ай да пим. Чакай, аз съм върху модата. Само Искам да малко. видя... Искам ти да видиш аз къде. Ти къде го правиш само, бе? Аз те виждам къде си. И ти как ще да видиш? Не. Искам да видиш къде съм точно. Погледни ми стрима. Бях и тук легнал на детската площадка, на парзалката. Аз бях легнал на пейките, брат. Аз бях върху парзалката. Ари на фитнес да отидем сега. Чакай да пим по още едно и да варим за бонг. Не, ари на фитнес. Нищо. Вечерно. Той няма фитнес. Има да правим такос. Да съм- Арм рестлинг. Да. А, Няма това фитнес. иду. Ще пим Ари. Ари. Чакай, ще дойде да взема с мотора ти. Колко часа е, бе, човек? 12:40 Точно. и 37. Ирала виж толкова. Не бе, Ирала е толкова. Оле, да! В играта виж толкова. Когато аз го погледнах. Уа. И ти ми казваш, в играта. Чакай си, чуе. От другата страна. Айде бе, човек. Може да скочиш, бе. Мас. Дай да си барнем някоя яка количка. А ние учим да пием и към къщи. С моята, после. Айде, качвай се. Да не тичаш. Ма, искам да карам кола. Ари. На, карай, ари. Добре, ари. Качи се. Закарай едно до казиното набързо само. Бързо. Ари, после едно. Виж, казино, къщи и обувка. Не е тука. После не може да се изкараш 2 часа. И обувка. Не бе, тука, къщи, за така си обувка. Да бе, разбрах. Не, мен не ми е интересно, аз не съм на 10. Да видиш по. Брат, направо си поръчам един Mac 5. И си тръгвам. То с Mac 5, брат, това е много. Малко не става зле. Не знам, аз просто припаднах. Пускам first person, защото само за това. Аз припаднах до входа. Си да замислим, момо, ние сме влезли 8 часа тук да играем машинки. Купи си халат. Аз купих трап, яки и шапка. О, да, Mac 5 е достатъчен. Макбетето иде. Достатъчен. Аз пак припаднах, бе. Стига, бе. Аз нямам. Оле, събудих се в тоалетната. В тоалетната съм. Я ще пробвам един макбет. И повръщам. Толкова се радвам, че го снимам това. Този пък може да се лита, бе, брат. Брат, отивам да пия една водка, да се Ари, съживява. супер ми, ари сега да излизам. Оле, пак всичко ми се борна, не аз припадам. Искам да изляза отвънка преди да падна. Не можеш. Успях. Стига, бе. Ари, идвай. Излизам, аз съм дори Ари, време. всичко е много зле. Всичко е много зле. А моя защо не може да пие, бе? Къде ти? Я ми дай много миска, бе. Я не съм прави. Този път няма пия Валет. бе. Пия много Валет миска. сервис, бе. Какъв валет сервис, бе? Що му оставих ключовете, бе? Прибрати Какво мотора. направих, бе? Значи пак трябва да пия, ари. Аз пия. Ай, ще пия и една водка. Знаеш кога ще пия още един макбет? Не. Не мога да намеря после. Уискито, брат, не ми влиза. Ще пия още едно. Аз нещо ми говоря, ама толкова бъгъл говори. Оле, леле, целия почнах да се треса.
Брат, ти уиски не хитва, бе. Ще Кое, пия. бе? Еми, ефтиното. Защо ли си красавца? Не, да. Ще пия Я? твоята. Твоята може да е по-яка. Да, ще пия при тебе, при оня. Ама ще ударя един Макбет и излизам и да караме. Аре, не отиваме към къщи. Аз излизам да карам и ти ми казваш на къде да карам. Най-добрата. Следвай, ма. Не да те следвам, че ми казваш наляво надясно. Не. Не, да. Искам да карам. Не, добре, ари. Мала скак там. Мотор. Ари ти ще се склаваш с него. Ай си ходим. Ай си ходим. Ари преди да съм повърнал преди това. Давай, че падам. Къде вратата, ти. Нищо не ми стана. Ето Оле, ме. припад! Зарко, виж ми екрана. Ай, Виж ми Много бързо. повърта. Брат, аз Чакай. карам. Много чакай, че повърнах. Заре. Идвам. То защо ходи те, бе? Го върнала изглежда се. Брат ми викат, аз без да повърни изглежда се едно е повърнала. То сме се надърви, бе. Не, Зарко, виж. О, да се стърви. Ти скупра там, бе. Аре, Знаеш Зарко. какво? Аре, Удрям един Макбет. Стой, ама повръщах тако, чакай малко. чакай, аз да вляза да пия, то ще ми мине. Само да номера, брат. Само да номера. Ари, ще тичам към вратата. Слушай, поне да влезеш за Макбет и да тичаме навънка. Не. Оле, Влизам не, заедно. дома. Никъде не стига. Стига, моля, не падай. Стига, бе, човек! Човек не мога да издържа. Сега ще ма спалне. Тя виж моя как стои. Виж моя. Брат на мой завърши посъпи. Виж го. Той умира. Моя фърли боба. Тиче, мой. Тиче. Ето, май се излекуваха. Брате, ама си избера, защото аз се събудих в някакво кафене. Зад бара. Минавай, брат. Аз знаеш, че май съм най-отгоре. Как се качи на Tu има пентхаус, ама аз не мога да вляза в пентхауса. Брат, на мене ми минува, бе. Ти лут ли си? Аз си стреснях, бе. Аз пих едно уиски и стреснях, бе. Аз съм в паркинга, имам мега мощната кола. Аз отивам да пия още едно. Що не мога, бе? Направо пия един Ричард, бе. Ама... Аз тръгнах да излизам с мотора. Нищо. Аз не. Еми, аз съм трезвен вече. Трябва да се върна. Брат, от 10 минути го правим, че... Брат, аз Само пия. падам. Докато те чакам, пия много нищо пия. После се чуя да пия ли то или да не го пия. Защото вземам пак да припадна, аз припадам за четвърти. Брат, аз пия само едно, и това не. Пия уиски. Мамо, знаеш, че пием от 7 часа в играта. Брат, И аре. припадаме за четвърти път. Тръгвам. И спак ще Виждата с лицето, моля да, гледай, чакай, виж. Виж физиономията. Тя така може да се спри. Аре, тръгваме, аре. Идвай, къде си? Чакай, аз съм зад тебе. Ма ти гледах стрима да ударя и аз съм... Еми, само да не умра, брат. Братичката. Само да не умра. Към братичка. О, то с не може да ходи, брат. Моля да. Ето я. Не мога да изляза, не ми дава. Излязох. Зарко, готов съм. Чакам да пия един Макбет и да. Пия Макбета в момента. Абе, спокойно.
Айде, бързо към изхода. бабо. Малата. Не трябва да спирам, трябва много бързо да трябва. Пред входа паднах! Паднах пред входа! Брат, Пред входа! брат, то завива, брат, може да си завива самичек. Аз дам назад и виж той. Виж го. А скача по-долу. Къде кара за човек? Знаеш какво? Я гледай нагоре, бе, момо. Я Гледам. гледай нагоре. Ой, как ще умра, бе? Добре, мама зими. Ма трябва да вляза да изпия едно без да умирам. Аз умирам точно на изход. Не пи Макбет, аз пия две по 190. Добре, аре. Аз Аре. пия един макбет и повръщам. Тъмън ма пуска. Абе, Чакай да ме оставай. Да си ми. Аре, Защо по-добре да гледаш? Приятели. гони ма полиция сега. Този го убих Зарко и нас подгони полиция. За ратоня. Да, те го гониш, аз го убих сега подгони полиция. Лестър. What service are you looking for? Oh, hey, you're in trouble. Okay. I'll deal with it. Изчакай да пиме до време. Така се звучи. Пи 2 по 190 няма който стане. Кой ка някой? Аз сигурно дал 5000 за войската. За първа нощ ще випси пари и сама си. Оле-ле! Аз му викам да изчака. Изчакай, не да пиш повече, моля. Какво стане ако си купя сол уши? Пак ще питам едно. Пия второ. И аз. Заради трудното. Де, тръгваме се. Брат, няма, аз не мога да стигна. Не успя ли? Не стигна. Да. Остана сутрин на лънка, брат. Оле! Улицата е вълниста. Аз не го завия, бе. Аре! Надясно. Надясно? Аре, бе. Не мога. Пак се надясно. Аз не мога, не опитвам се. Аз свърша, бе. Там беше наляво. Много бързаш. Брат, ела да караш малко кола, моля да. Не. Моля да. Хайде. Като караш не стиквай shift, Давай. защото реално не че си става. Оле-ле. Може да дъхнеш. Може да дъхнеш. Закони. Ето ти пише и си, брат, тя колата няма каране. Ти видя ли колко много се завърна къде ти? А! И какво минаш ли в крайна сметка? Даже да поднимаш. Ела сега да иш тук какво става. Що къщата се я продаваш? Не съм, бе. Просто е Не там моя. пише. Тук нема? И ти можеш да си я купиш. Тук нема.
Е? What? Иска на масата. Къде е това? Ела твое лице. Дома PlayStation. Майко. Ко? Брат, я знам. Може да гледаш към небето. Тук има партакали. Ще ходим на обувка. Ще ходим на обувка. О, Я питай, брат, ти дали ще си ляга. Ще ходим на шоурум. Ще ходим на шоурум. Те му кажи, те му кажи. голяма с обувката. Кой се хилиш? Дай, кой е обувка, като ме е нямало? Е, Абе, кой ще Докато- говори? на какъв огън, бе? Не знам, ти ми говориш. На мапа. Има една иконка. Ти си ходил там. Ами, не знам. Не. Оля, ще изпия смутито. Гати. Честно съм гати циганката. Ще изпия и виното. Не съм долен мазньоч. Какво ядеш, бе? Какво правиш, бе? Ще изял спагетите. Ей, какво така? Дай тук да режа на туда. Оу, набарах макароните. Тук един партакал да се вам мога. Господине. Едно венце да си. Намери какво обувка? Хайде, хайде, хайде. Аре, кажи какво обувка. Аз чам да ям. Седам. Да, бе. О, Ваня. Е? Какво обувка? После. Скиби. Ма, дърда пиянца. Айде. Леле. Ти не го знаеш, че го има като опция. На това снимай добре, брат. Зарко! Зарко! Малко ми е лошо, брат. Въй! Ой, тук ма стъпала, брат. А по стъпалата слиза, бе.
Не може. Зарко! Значи кисело мляко, а не прясно мляко, цяло кичия с знаеш. Право, сега. С кое? Момчето ти залеташ, бе. Абе, Досмък. Нищо ми няма. герой ще да припадне у вас. Брат, само гледай коста. Само гледай коста. Защо хочеш да се обложа? Той пак е добре, бе, чакай. Той още е добре. Той ме позна малко, чакай. Брат, аз ти казвам. Просто гледай към тавана, бе. Е, виж ми екрана. Оу, е, бейбе. Оу, е, бейбе. Опа. Е, виж. Не. Оу, е, бейбе. Свиря на китара. Пия сок. Зарко, да пиеш сок. Зарко, брат, да не си виж. Вземаш сока и правиш. Една утоляваща котка, как знаеш? Мислех да се облегва. Ето виж. Ето видя ли? Зарко направи един сок, бе. Чакай му. Много гадна песен почна. Пи 5-6 сок. Ето иначе не е интересно. Трябва да са 5-6. Я чакай. О, нашия пи сок. Брокера пи сок. Брат, яки много яко е. Той на качулката ти пише брокер. Бах ти. Не, Стойте да го видя. аз имам Чакай. шапка. Чакай, стойте да го видя. Брат, пи бе, пи. Я дай по-надолу. Ага. Имаш ли други цветове? Не. Да, имаш. Бобна, то. Май, да ходим. Да, бе. Ай на обувка. Не. Айде. Не. Айде. Аз съм по халата, брат. Айде. Не. Аз нямам какво да правя там. Брат, ти няма какво да види толкова. Аз нямам какво да правя там. Абе, има, бе, ще видиш. Бе, сега ще демонстрирам волята. Момо. Акам. Гледки герой. Нищо, ще гледаш от моя екран. Това пари. Айде да отидем да им дали може. Аз съм фен. Аз съм пуснах, бе, брат. Аз не мога да карам, чувате се. Айде, на къде сме? Към обувка, Брат, да? вземи си кола, то те е неинтересно. Вземи си кола, да еш какво става. Не, много е. С кой е кръстено? Айде. По пътя можеш да срещнеш някой друга брата. Аз не мога да карам, бе. И ти ли? Той се едно не завива, бе, човек. Какво става, кой е? Оле, много е те да караш. Оле, знаеш как се завика, И аз. Нека. Че ме да стигаш. То ми фризва, бе. Компютър ми се включи вече. Не, аз съм пусна. Не, бе, Знаеш, че той завива сам. брат, не мога. Аз не Знаеш, мога че да той стигна. завива сам. Знам, аз не мога да стигна, защото го знам много преди тебе. Аз не знаех. Трябваше да вземем хеликоптер. Брат, айде да вземем хеликоптер. Аз съм там вече. Не ми трябва.
Но сега може 1 километър и нещо. Брат, с мотора е по-лесно. Опа, бъснах някоя жена. Ако искаш ме гледай екрана, да еш колко ми е трудно. Играй на first person. То смек. То смек. Не бе, аре бе. Не е за тебе. Аре надясно е. О, тя ще ли става? Тук. Тя пуши. Той нищо не става от нея, брат. Ела. Не. Не, излез, моля. Айде сега, бе. Не мога, опитвам се. Искам да ми гледаш екрана. Ходи малко. Ходи. Аз ти как си добре, брат? Яш моя. Яш мой екран, виж мой екран, виж мой екран. Искам да ходиш просто и да гледаш моя стрим. Ходи. Чакай. Тръгни към и навътре, ама така както си ходиш. Ходи си. Ама за кой ти оръжие, бе? Не, бе. Виж са. Ти залиташ просто изведнъж си зомби. Аз ще оттам стапна. А май ми мина, бе. Да, мина. Ай, варим да пием. Ай. Айде, тук да пием няма. То с храна да му пата ли? Не. Бе, аз направо Не, не трябваше. Вече няма обувка. Тос пак. Какво става, бе? А то сме... Я гледай коста. Обърни се, гледай коста. Отвътре ли? Защо всичките идзат, бе? Дай почна да гърмя, бе. Знаеш колко пари са тук? Въй, аз ще ги гърмя с гранит лаунчера. Не, с помпата, спри с помпата. Стой, спри. Ари, качай са. Оня изязи граната. Дай, с помпата. Бам. Чакай. Нямаме, чакай, къде? Момо, аз ще го босна, бе, човек. Дай всичките ги изпоналягай. Айде, замина. Полицията е тука. Дай гръмни му едината и да ляга. Чувам. Кажи му на този, кой ще фате. Ей, зад нас. Ей, Момо! Оле, какво направих? Ти си тъпа, Ще ми гръмна и той. Така му звъня на този. На кой трябва да звъня? На иншуранса.
на пица. Айде на пица. 3 звезди! 3 звезди! Тебе гонят ли там? Да. Супер. Какво направи? Убих полицай да уби тебе. Ама то по-рано не мога би полицай, аз гръмнах с бомба. Да, ма беше черен. Тоскова все още не може да се. Готово. Брат, те с полицаи са слаби. Йо. Какво правиш? Брат, те си ни правят куркапа на моста. Моля? Те си ни правят сандвич на моста. Да. Не, Момо. Какво на... дай настрани, надолу. Не, бе! Поне никой не ма гони. Тебе. Аз пак съм на същото място. Оп, 3 звезди, изведнъж като се качих. Аз ще ги стрелям. Идват. Можем да караме колело без лева. Май да. Ари, ето и each day, дет пише Junkyard Time Trials. Ама ти трябва Джун. колело да изкупиш. Или да намериш по пътя. Оф. Не мога ма фана, да. Ето и го има. Оле. Да скоя малко. Да ти бре. Добре, че беше тази умърна. Аз я знам, че ако ти кажа, че си нямам на идея къде съм. Какво става? Къде дойдох? Не, we hope да няма влак. Влак няма, ама и умения. Момо, машинист ли си? Шофьор ли си? Не знам. Карай по стената. Ой, ми да. Нещо. Здраве. О, аз май ще слязам. Ще се качиш тук горе ли? Тези стени са много кратки. Добре, къде се намерахме, брат? Ти честно ми ме почти, а и аз за първи път. През цялото време.
Лукшури аутос. Не ми трябва. Нямам пари. Как ще изляза от тук, бе, брат? Аз на обратно май се връщам. Ти в момента First Person не играеш? Не. Оле. Член Тъско вика, I can't believe this. Която е. Видя ли как зад пример, брат? Такъв както от въздуха се подигна. Не, брат, тези тунели нямат край. Аз така да се въртим в кръг, бе, брат. Че въртим се в кръг, то е невъзможно. Логично е се пак си метро. Ама не бе, ние по-рано бяхме някъде, не може пак да не си видим. Олеле! Олеле! Ай на пица. Къде? Ами... Надясно. Не, наляво, наляво. Искаш мотор? Какво направи, бе? Аз просто паднах, докато си гледам героя как става, видях, че мотора е на земята. Искаш по-хубав мотор? Има ли? Мина, късно. Еми, тук май има. Аре, гоним полиция, ама не ме бърка, защото карам Пегаси. Но ти много пари. Мотора изчезнал изпод краката ми. Ой, тук има къща да обираме, брат. Аре, аре, аре. Не, те си спомням, вземи и ги бим, брат. Ама не мога да карам. Аз ще умра, бе, човек. На къде трябва да тръгна? Горе на полицията. Коли минават като не видели. Трябва да някъде да тръгват. Виж ли лавата къща на карта? Не мога, чакай. Че се вижда, те пред тебе. Къде бе, човек? Ей, тук си. Конжика пред мен. А, не, ей, тук е една. Ей, тук горе. Кой бе, Survival Series? Не, виж макар и сам, бе. Посева по мен. Ама разликата е, че ма гона две звезди. И мене? Тук си мислиш? О, и аз ще съм убил. Аз се избягах. Абе, и аз земи. Ами аз не мога да ги разстрелям всичките, по-добре да стрелям. Ето ме, върни се. Върни се. Чакай малко. Защото вече са 3. Чакам за на Сташ Хаус. Скъде се чакаме на лилавия коментар. На кое? На лилавото коментарче. Не, там някой да правиш, защото ти не си дилър и още нямаш друго. Трябва да си купим машината някой. Деме, как става? Ела това? при мен просто. Виж къде съм. Как става това? Не знам още, не си спомням. Ама, набараха, ама какво да дойде, бе, човек? Звъни на Лестър, бе, брат.
Файда? Добре, да, аз влизам. Отдохнах в крайна сметка. Не успях да оцеля. Аз откраднах документи. О, плюс 30к. Шулизар. Какво направя? Нещо гледам само в телефона. Да лягам часа на 1 часа. Не искам, ама... И аз съм да слягам. Хубаво е. Лека. Ай, ей ти един шамар от мене. Се лека нож. Аз тъкмо като ми кажа шамари и ме снаха от тия. Сега ще те прибия с коробар. Туп. И ти падна в шапката. И пари. Ай, брат, А що останах $35, бе? толкова си имаш. О, чакай, рекординга. 1 час.